Началото бе словото, а при вас може би мисълта, за да стигнете до решението да създадете театралната работилница с Фомато. Да. При нас началото е някаква идея, някакъв образ. Образ на театъра такъв, какъвто трябва да бъде. Не такъв, какъвто е. Не такъв, какъвто бяхме свикнали, бяхме се научили да го правим, а някакъв такъв, който, както се казва при Чехов, такъв, какъвто го сънува мечтите си. Кои са основните цели, които си поставихте? Ами, да не приличаме на конвенционалния театър. Първо това. Да излезем от него, да излезем от системата, по която театъра някакси работи за това да прави мъртъв театър. Да прави мъртъв театър за мъртва публика. За публика, която да й казва това, което тя вече знае. Да й казва: ти си много умен, ти си много начетен, ти си много културен, ти всичко разбираш. Всичко е точно така, както ти го знаеш. Да правим театър, който да изненадва, който да те изненадва, да ти казва. Успявате ли? Надяваме се, че го правим. Чакай! Спи, душичка, спи. Не си птичка, не си гущерче. Сега къде? Нанина, Нанина. Кандю, кандю, кандю. Шапа да остане. Обезена сянка, щепенчон, кандю. Пасете книгите, помагите, леклото, хартиите. Теодор, мама, татко и Господ Бог. Нанина, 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 София! Интригува от пръв поглед, дори само с това, че от две части, всяка със свой режисьор. Защо подходихте по този начин? Ами ние отдавна работим в такива програми. Вземаме една голяма тема и всеки един от нас има своята гледна точка или си избира своята територия, своя проблем. И това стои същевременно в хоризонта на един проект. Както беше, да кажем, проекта, имали сме такъв проект по Чехов, направихме 2 спектакъла, проект по програма Радичков, пак с 2 спектакъла, програма Йовков с 2 спектакъла, програма Митове, в което имаше и 3 спектакъла, в което се включи и Явор Гърдев. Така, че вие заедно с Маргарита Младенова решите да изградите съответно тя, нейния Алеша, вие Иван и всеки тръгна по своя път на творчески търсения. Общо взето сме се мъчили не да се разграничаваме, а някакси, знаейки, че сме различни, всъщност да намираме общото. Да намираме нещо, което обединява двата спектакъла, което обединява различните гледни точки. Някога ние сме работили върху един спектакъл, както е Апокрив, Черното руно, ние сме ги правили заедно, двамата.